Здравейте, приятели! Ще изчакам да започна лайв, за да споделя нещо с вас, приятели, което смятам, че трябва да дам някакво обяснение, тъй като многократно съм запитван за неща, които са от интерес на гражданите и са във връзка с моята кандидатура за общински съветник и аргументите ми във връзка с това. Всички знаете, т.е. не всички знаете, част от вас са запознати с нашата дейност още от 2015 година, когато започнахме с дейността ни по запазване на границите и прекъсване на нелегалната миграция в България, която беше една пандемия в този период, както и в момента също, макар че това е ревностно прикривано от платените медии, които са всичките до един свързани с ЕОНЕЗИ там. В парламента тези, които изгониха нашите деца, вашите внуци, и да търсят щастието си извън България и обезлюдиха селата, обезлюдиха България и изгониха интелигенцията. Ще се разгранича от говоренето на общи приказки, които са доста, доста бих казал, че интелигентните хора в България са наясно с тези факти. Знаете, че по моя инициатива беше учреден Български юридически комитет за защита на българщината и гражданите с правни средства, като идеята беше с цел да бъде направен нещо като антипод на Български хелзински комитет, които нападаха всички родолюбци и всички патриоти в България. Патриоти, искам да уточня, че не става въпрос за господата, които се водят патриоти и използват това наименование за политически дивиденти. Говорим за истинските родолюбци в България, които не са малко. Затова тази организация беше започна като на шега. Но в последствие, знае голяма част от хората, които следите нашата дейност, знаете какво се занимаваме и колко успехи сме постигали в насока връщане на неоснователно отнети деца от бедни родители, бедни българи, с цел продажба на децата. След това, знаете за случая в Сливен, в Русия, където бяха отнети и да не си те деца на най-голямото българско семейство. В момента просто искам да се представя на хората, които не са запознати с нашата дейност. Знаете, че освен на благотворителна дейност се занимаваме и с разкриване на корупционни схеми, престъпни деяния от управляващата върхушка и с една дума обобщено мога да ги нарека рожбите на Централния комитет на Българската комунистическа партия и Държавна сигурност, които си създадоха техни си партии и симулират нещо като демокрация или плурализъм в България, който реално не съществува, защото всички са чада на БКП. Сега, след това, знаете, че които също следят моята дейност, че разкрихме един факт за прибиването на министър-председател на Република България Бойко Борисов в чехословашки затвор Панкрац, един от най-тежките затвори, където е бил следствен 8 месеца. Последствие екстрадиран за България с цел, като заедно с всички материали по делото за организирана престъпна група за кражба на коли и рекет, но последствие под давлението на високи кадри от Държавна сигурност и високи кадри от Централния комитет, дела наказателни производства не са образувани срещу нито един от екстрадираните, в случая не експулсирани, екстрадирани лица от Чехословакия.
едно от тези лица в бандата на Иво Карамански. Хора, които са запознати с underground историята на България, знаят, че банди от Крадци на колина, голатар Иво Карамански са гастролирали в Чехословакия и Унгария през началото на 90-те и края на 80-те години, преди да се завърнат в България, където последствие, знаете, създават силовите групировки. Това не е легенда, това е самата истина. Ако учите в Чешка република и говорите с чехи, като кажете, че сте българин, те се сещат за тези времена. Нас не чувстват нещо като душмани, защото си спомнят времената от края на 80-те и началото на 90-те години, където български банди са тероризирали населението в Прага и в цялата Чешка република, и Словакия, и Унгария. Тогава е било още Чехословакия. Така, обръщам те, това е малко дълго пред дълъг увод, но след като една година, аз многократно съм казал, че моите несъмнения, моите абсолютно убеждения са, че тая поръчка идва от високите етажи в политическа партия ГЕРБ. Тъй като предният ден, преди да бъде направен опит да бъда убит пред дома ми, се върнах от Прага, от Чешка република, с документи, доказващи пребиваването на Бойко Борисов в същия затвор. И при първото ми излизане с хори да тренирам, и тогава бях причакан пред дома ми от трима лица и стрелян 8 пъти. Голяма част от това сте запознати. Разбира се, платените медии, корумпираната полиция в Бургас, послушната полиция в Бургас и послушната прокуратура се опитаха да го изкарат нещо като криминално деяние. Едва ли не първо се опитаха да изкарат, че има остава въпрос за някакъв конфликт, после за битова свада. Впоследствие искаха да изкарат, че става въпрос за някаква жена. Общо взето абсолютни глупости, защото преди една седмица бях привикан на разпознаване в ОДМВР, не разпознаване, за предявяване на материалите по въпросното дело. И тези, които са гледали лайфа ми преди една седмица, мисля, че са запознати с комичните ситуации в разследването, тъй като разследването установява, че чрез някакъв си анонимен свидетел номер едно, анонимен свидетел номер едно, сигурно е инспектор Гошев от горния етаж, който са му казали, са го извикали, са му казали: отнеска ти си анонимен свидетел номер едно и ще кажеш, че Петър имал интимна връзка с някаква си, дето никога не съм я виждал при живота си, и затова приятелът е бил много ревнив. И едва ли не заради това нещо той ми е бил поръчал. Тъй като прочетох показанията, видях името на въпросната госпожа, за която евентуално. И разбира се, проверих във Фейсбук, да видя коя е тази жена. Все пак може да я познавам, аз по имена не мога да се сетя. В крайна сметка се оказа, че първо е, че е доста грозноватичка, и второ, че никога не съм я виждал през живота си. Става въпрос за някакви си, може да се каже, клошари. Близо, може с нищо подобно. И полицаят потвърди, че става просто точно за въпросното момиче, което аз не само, че не е мой тип, но никога не бих правил абсолютно нищо ни с нея. Но това е извън темата. Последствие пък анонимен свидетел номер 2 казва, че аз съм бил дължал пари на един мой приятел, който няма една стотинка. Не знам как ми е дал той пари назаем. И сме в изключително приятелски отношения. Смехотворни твърдения, са абсолютно неподготвени, абсолютно липса на фантазия. Липса на фантазия, абсолютно липса на всякакво въображение, поне ако искаха, нали, малко достоверно да изглеждат лъжите им, трябваше малко повече фантазия и въображение да вложат, тъй като това са доста плитки, елементарни лъжи, и всеки, който е запознат нормалния живот в България, знае, че това е абсолютно нагласена история и опит за откланяне на вниманието, тъй като всички, и на мен е абсолютно ясно, че става въпрос за политическо покушение. Сега, потвърждението на думите ми се случва и днес. Преди няколко месеца получих някакви си заплашителни SMS-и, нещо от рода на:
Ти ли си Петър Незамов? Ти трябва в лежащ живот в затвора. Аз го приех с абсолютна насмешка. Дори си помислих, че става въпрос за господа, които участват от различните, които участваха в един специален парад. Защото тогава беше, мисля, че този период от време. Но днес получавам същите SMS-и от същия номер. Но аз опитах се, нали, да се свържа с него, но явно ми е блокирал номера. И получавам SMS-и от рода на следващи куршуми няма да бъдат в краката. Ще бъдат много по-точни. Радвай се, много скоро ще страдаш и така нататък. Което се случва точно след регистрацията на инициативния комитет за издигането на кандидатурата ми като независим общински съветник в община Бургас. Което е абсолютно потвърждение за думите ми, че става въпрос за абсолютно политически заплахи и политическо покушение, тъй като явно въпросният човек е доста запознат с това, което се е случило миналата година, тъй като казва, че следващия път куршумите няма да бъдат в краката, а шалове да бъдат по-много по-точни. Разбира се, приемам заплахите напълно сериозно, тъй като знаете, че аз имам семейство, но тези, които ме познават, знаят, че въпреки, че взимам заплахите много насериозно, аз никога не бих се отказал и не бих дал нито крачка назад. Никой не може да ме откаже по абсолютно никакъв начин. Ако желаят да се пробват втори път, добре са дошли, само че този път аз съм подготвен. Сега искам да кажа защо се кандидатирам като общински съветник в община Бургас. Много хора ще кажат, че едва ли не искам аз да стана част от да хлапна част от баницата и така нататък. Ако беше така, аз щях да приема предложенията на множество политически партии, които са ми отправили предложения да участвам в техните листи, тъй като аз явно имам доста последователи. И те искаха да се възползват от това. Аз не приех, тъй като това би било много по-лесно за мен да вляза в общинския съвет от някоя партия, тъй като това няма да ми се налага да събирам подписи, агитацията ще бъде от тяхно име. Но аз отказах на всички и създадохме инициативен комитет за издигането на независимата ми кандидатура, абсолютно независима от абсолютно никой. Тези, които ме познават и следят дейността ми, много добре знаят, че аз няма да се откажа и нито пък ще стана подвластен на който и да е, нито пък ще изпълнявам поръчки по телефона, както някои хора. Никой не стои зад мен, никой не дава пари за мен, всеки ми пречи. Дори са заплашвали едно от момчетата, които събира подписи за подкрепа на кандидатурата ми, тъй като трябва да съберем 1000 подписа за да се кандидатирам като общински съветник в община Бургас. Полицаи са го заплашвали въпросното момче. Не говорим за обикновени някакви хора, защото ако някой си позволи да го направи това нещо, ние ще защитим нашите момчета. Но полицаи от първо районно управление са упражняли натиск на въпросното момче да го откажат да обикаля из центъра да събира подписи. Което е смело, което е смешно и въпросното момче е сирак, който живееше на улицата. Впоследствие те, които следят дейността ми, знаят, това става въпрос за едно сираче от Бургас, който спеше на операта през зимата и имаше опасност да замръзне. След което аз проведох няколко срещи, дори стигна до скарване между мен и общинската управа, като стигна дори до това аз да им кажа в прав текст, че ако те не дадат апартамент на това сираче, нали, общинско жилище, каквото на него му се полага, за такива като него са направени тези апартаменти, аз ще изнеса информацията, че колко апартаменти от тези, които трябва да отиват за социално слаби деца или семейства, са отишли в ръцете на роднини, на социални работници и на лица от община Бургас. Длъжностни лица и общински съветници. Впоследствие те дадоха жилище на въпросното момче и то днес от благодарност събира подписи. Абсолютно никаква, аз не притежавам такива средства, че да мога да си позволя да плащам всичко при мен. Но
всичко при нас е на приятелски начала и на последователски начала. Така че моята дейност в Общинския съвет е, аз ще имам правото да гласувам за и против решения и да предлагам решения, да предлагам нови решения. Не съм се кандидатирал за кмет, тъй като това е абсолютно безсмислено. Всички знаят, че всичко е предварително платено и определено специално в община Бургас и кмет ще бъде отново Димитър Николов. Но аз искам да вляза в Общинския съвет, за да имам достъп до информация, за да мога да участвам в взимането на решенията и най-вече да изнасям информация от секретните им схеми за ограбване на гражданите. Освен това, моето мото е да им разбием системата. Сега ще ви запозная много накратко с нашите основни точки, които ще искаме да прокарваме в Бургас и основните ни мотота в развитието на Бургас. Сега, на първо място сме против обгазяването на Бургас и ще се борим с всички средства, с гласуване, с петиции, с изнасяне на информация, с участие като официални лица в протести и всякакви граждански дейности против обгазяването на Бургас, за контрол над Лукойл, за контрол върху Кроношпан, за контрол върху изхвърлянето на вредни емисии на територията, в атмосферата около град Бургас. Всички знаем, че езерото Вая, така нареченото Бургаско езеро, е превърнато в едно химическо блато и ще се борим с всички сили за неговото възстановяване и за прекратяването на изхвърлянето на каквито и да е било отпадъци, битови, химически, промишлени, индустриални отпадъци в коритото на езерото Вая. Целта ни е в един 10-15 годишен период да се опитаме да възстановим част от популацията на флората и фауната, които са измерили в въпросното към днешна дата е блато, но то всъщност е езеро. Следващата ни задача е за увеличаване на стокооборота през пристанище Бургас. Но всички знаят, че пристанище Бургас е обект с национално значение, но въпреки че пристанище Бургас е обект с национално значение и неговото управление идва от Министерски съвет и от концесионерите, ние като общински съветник ще гласувам и ще предлагам в Бургас да бъде изградена цялостна свободна безмитна зона, Бургас да бъде превърнат в град за свободна икономическа инициатива, да бъде освободен от обсадата на гербаджийските фирми и обществените поръчки да бъдат давани и отдавани на търгове, които да имат огромна публичност и абсолютна прозрачност, каквато към днешна дата няма в Бургас. Затова и индустрията, и затова и цялата икономика на Бургас върви изключително само надолу. Запознат съм от моята търговска дейност. Знаете, че аз съм управител няколко фирми, които се занимават с износ на готови, на произведени изделия в Бургас, които ние добавяме стойност в България и плащаме данъци в България, плащаме осигуровки, а не изнасяме суровини, както някои осребряват просто националното богатство. Но във връзка с това съм запознат, че голяма част от контейнерните компании просто избягват Бургаското пристанище. Въпреки че разположението на Бургаското пристанище е доста по-благоприятно от това на Варна, същите контейнерни предприятия, контейнерни линии,
Просто не работя с Бургаското пристанище поради голяма бюрокрация, поради големи такси и големи проблеми, които са им били създавани. Дори имаме информация, че в едно от пристанищата, което е на Домусчиев, в Бургас, просто администрацията, не може да се нарече администрация дори, управлението на въпросното Керезе, налагат глоби като наказателни постановления, все едно са държавни органи на свои служители и на фирми, с които те работят, тъй като те нямат право, тъй като те нямат положение на власт и подчинение и субординация спрямо техните контрагенти. И съответно това е едно престъпление, което трябва да бъде прекратено в Бургас, тъй като няма равнопоставеност между търговските предприятия при извършването на услуги през пристанището на Бургас, което е собственост на Домусчиев. Сега, следващата ни точка. Това е нещо като моя мечта. Надявам се някой ден да бъде осъществена. Това е Бургас да има собствен студентски град, както София, за да могат младата интелигенция да не напуска града и да остава в Бургас, за да може да развива града. За Бургазли това е болна тема, тъй като младите наистина напускат Бургас. Бургас се превръща в един туристически град, пълен с руснаци, с възрастни хора, но младите напускат града. Единствено през лятото и по време на коледните и новогодишните празници, бургазлиите, които са родени в Бургас, младите хора, които работят и живеят в чужбина или работят и живеят в Пловдив, София, Велико Търново или други градове, се връщат в Бургас и може да ги срещнеш. Но в Бургас положението през зимата е все едно в пустинята Сахара, няма куче да те налая. И съм си говорил многократно и с таксиметрови шофьори, и всички с болка казват, че никога не е било така. Никога не е било така, изпразнен града от към млади хора. Тук не говорим за общата тенденция, която е в цяла България, където се е изпразвал от към млади хора държавата ни. Тук говорим за това, че Бургас е един град с един изключително голям потенциал, с пристанище, едно от най-големите пристанища, най-големия залив с по-голям потенциал за изграждане на пристанище, по-голямо пристанище от Варненското, като към днешна дата дори се говори, че Бургаското пристанище е по-голямо от Варненското. Въпреки това, младите хора отиват да живеят и да работят в градове като Пловдив, Велико Търново, Стара Загора. Градове, които нямат потенциала и 10% от потенциала на град Бургас. Това се случва точно поради окупацията на всички отрасли и всички сфери на обществения живот от гербаджийската мафия и недопускането на никой, освен на тях, до така наречения кокал. Тук не говорим за оглозгания кокал, говорим за правото на свободна економическа инициатива, каквато в Бургас не съществува към дадения момент. Не съществува, защото Бургас е окупиран от ГЕРБ. ГЕРБ е изцяло, всичко се развива с едни огромни рушвети, които минават през един доста известен сайт, собственост и редактиран от една съпруга на един депутат в Народното събрание от партията на Валери Симеонов, разбира се. Тук говорим за абсолютно в Бургас има абсолютно срастване между ГЕРБ и Валери Симеонов, дори и между ГЕРБ и БСП. Така. Сега, само да спомена, че за няколко години над 20 000 бургазлии са емигрирали от Бургас и се водят с постоянен адрес в Бургас, но с настоящ адрес извън Бургас. Това са хора, които са напуснали Бургас. 20 000 човека, което прави близо 8-9% от населението за няколко години. Това се случва за няколко години. Това е официалната статистика. Можете да се направите извода каква е реалната цифра извън официалната статистика, тъй като всички сме наясно колко е достоверна и вярна и точна националната статистика.
Обезкървяването на Бургас от към млади хора означава този град да погине и неговия потенциал никога да не може да бъде развит. Така. Другото, основна точка е да бъде спряна, да сложим край на шурбаджанащината при обществените поръчки в Бургас и да дадем шанс на средния и дребния предприемач да се развие и доказва на пазара при равни условия. Точно за това говорим. В Бургас преди няколко години, мисля, че 7-8 години, бяха затворени всички малки павилиончета, малки магазинчета, като работното им време беше ограничено до 9 часа вечерта и единствено беше прокарана лавка и така наречените тришари, които и могат да работят денонощно. Разбира се, там цените са доста завишени. И това е станало с решение също на Общинския съвет в Бургас, което е абсолютно противно на интересите на дребния и средния бизнес, противно на интересите на гражданите на Бургас, защото аз в момента, в момента е 22:30 и аз не мога да отида да си купя хляб никъде. Няма. Наистина в Бургас няма къде да отидеш да си купиш хляб в 22:30, защото с решение на Общинския съвет всички хранителни магазини денонощни беше ограничено времето и в последствие голяма част от тях фалираха, тъй като те печелиха точно от закъснели клиенти, защото те не са достатъчно конкурентно способни спрямо големи вериги като Била, Лидъл, Кауфланд и така нататък, които знаем, че ни продават на нас стоки с с съвсем различно съдържание от това, което те продават в Германия, примерно, или в други държави. Има двоен стандарт и нас не считат за едва ли не за втора ръка хора. Следващата точка е това Бургас повече да ни губи сериозни инвеститори. Сега. Тук аз мисля, че мога да говоря доста по този въпрос. Бургазли си спомнят, че преди няколко години имаше опит на най-големия B2B сайт. B2B сайт означава бизнес to бизнес, означава където се продават стоки на едро. Alibaba.com, най-големия B2B сайт в света, искаше да направи централа в Бургас. Последствия му бяха изгонени, защото беше им поискан милионен рушвет от община Бургас, който да мине през въпросния сайт на въпросната съпруга на депутат от партията на Валери Симеонов. И в последствие тези най-големия B2B сайт в света беше изгонен и направи централа в Пловдив. Бургас изгуби, защото нашите местни управници изгониха най-големия B2B сайт в света, който можеше да отвори много работни места. Щеше да отвори работни места за IT специалисти, което от своя страна би запазил специалистите, които са завършили компютърни технологии, да работят и да живеят в Бургас, а не да напускат града. Ето това е едно решение на община Бургас, което е обрекло такива хора, които са завършили компютърни технологии, са тесни специалисти в тази насока, да напускат града, защото възможността да работят за най-големия сайт в света беше отрязана чрез искане на рушвети от община Бургас. После са опитали да ги изнудват, да закупят едно място, един парцел пътя Бургас-София, веднага след Бургас, но на изключително завишена цена, абсолютно несъобразена с пазарните условия, на земя, която е извън регулация, като въпрос предприятието Alibaba.com са искали просто да го наемат, за да могат да видят дали ще тръгне работа. Също... Същите условия са предложени в община Пловдив и бито най-големия сайт в света направи централа в Пловдив. И Бургас изгуби от това. Бургас изгуби много от това. Аз ще се боря срещу всякакви такива опити, не опити, но всякакви такива инсинуации да бъдат изнудвани големи инвеститори и по този начин да бъдат изгонени от инвестиции в община Бургас. С информацията за такива неща ще бъде показвана и за разлика от медиите ние ще я показваме изцяло.
Така. Следващото място. Следващата точка. Всички говорят в Бургас развитието на туризма. Разбира се, Бургас е туристически град, но въпреки това, основните приходи на Бургас никога не са били от туризъм. Тъй като основните туристически атракции на Бургас не са самия град Бургас, малките населени места на север и на юг от Бургас. Не казвам, че Бургас не трябва да се развива като туристически център, но това не трябва да става сметка на индустриалния център Бургас, защото Бургас в момента нищо не се произвежда. Има някакви си преработвателни предприятия, които реално изнасят продукцията си почти в суров вид. Както казах преди малко, е ограничено и възможността им да изнасят през пристанището. Следващата точка. Ще се борим изцяло с монополизирането на бизнеса и рекета на дребния и средния търговец и предприемач. Това се случва в Бургас и всички сигнали на такива граждани, предприемачи, ще бъдат повдигани от мен в Общинския съвет, за да мога да се получава адекватен отговор от властимащите лица, които са отговорни за нещата, които се случват в община Бургас. Така, следващото нещо, което виждам, че и се случва в някаква степен в Бургас вече, е против всякакви привилегии на което и да е малцинство. Тук не говорим за определено малцинство, говорим за равни права и равни задължения. Всеки ще си плаща тока, всеки ще си плаща водата, който не си плаща водата и тока ще им бъде спира. Независимо от това дали има избори, няма избори и така нататък. Тук не говорим за никаква общност, не говорим българи, роми, турци, който не си плаща тока, ще му спираме тока. Никаква толерантност спрямо такова дерибейство. Следващата точка е да спрем застрояването на зелените площи в град Бургас, тъй като Бургас се превърна в един бетонен комплекс без абсолютно никакви зелени площи. Зелените площи в ЖК Изгрев, ЖК Славейков, ЖК Мерник са изцяло застроени. Да обърна внимание на един друг квартал. Квартал Възраждане, ЖК Възраждане, то не е ЖК, то е квартал Възраждане, защото се намира изцяло почти до централна градска част и някои други говорят широк център. Въпросният квартал, тези гостите на Бургас, които минават по големите улици, виждат, че там е направена нова настилка. Има направен нали, нов път, който многократно съм казал, че се маже асфалта като лютеница на филия и след първия дъжд започват огромните кратери, после започват и ремонтите с нови отпуснати средства, въпреки гаранцията, която би трябвало да дават изпълнителите по тези обществени поръчки. Но тъй като те са фирми на ГЕРБ, тях никой не ги напъва да си изпълняват гаранциите и просто се гласуват нови пари, които също стигат до същите фирми на ГЕРБ. Така, но да обърнем внимание на това, че вътре в самите квартали положението на улиците и на паркоместата е изключително, как да го нарека, тегаво, усилно и почти невъзможно да се паркира и да се води един нормален начин живот. Бих дал сравнение с натъпкани като сардини коли в квартал Възраждане, където не са осигурени абсолютно никакви паркоместа, подробните устройствени планове и общия устройствен план не са съобразени с изискванията за паркоместа, за зелени площи и живущите в ЖК Възраждане, тъй като дори този квартал с един огромен потенциал, защото се намира в широкия център на град Бургас, този квартал в момента е с доста занижени цени на апартаменти, тъй като там няма къде да си паркираш колата. Може да ти е наблизо център, но трябва да вървиш пеша. Няма избор. Следващото място. Ще бъдем против, изцяло против зелена зона. Тази глупост, която беше измислена за зелената зона, първо никой до сега не е излязъл с отчет да каже къде отиват парите от синята и зелената зона. Ние искаме пълен отчет за тези пари и тези пари да отиват в
в инфраструктурата на Бургас, в изграждането на нови паркоместа и развитието точно на градската мобилност в Бургас. Не говорим с разширяването на булеварди, с изграждането на нови паркоместа и нови паркинзи. Това е което ни искаме, но тук искам да уточня, че тези паркинги не трябва да бъдат отдавани на техните приятели от ГЕРБ и които да събират едни големи такси. Да бъдат предоставени на гражданите да ги ползват, тъй като това е една привилегия. Всеки от гражданите си плаща общинските данъци и тези допълнителни такси са просто ненужни за никой и никой не знае къде отиват тези пари. В Бургас беше създадена една огромна зелена зона, която обхваща цялата морска градина и целия ЖК Лазур. ЖК Лазур. Там няма събота, няма неделя. Всеки ден трябва да се плаща. И положението на гражданите, които живеят в ЖК Лазур, е доста тегаво. Аз лично съм свидетел как местата на зелената зона са почти празни. Местата, където е свободно паркирането, просто няма места, те са една върху друга. Затова ние сме изцяло против зелена зона. Синя зона трябва да бъде ограничена с поне два пъти. Да бъде изградена само на места, където тя е абсолютно необходима в суперцентъра на град Бургас, около основните учреждения в град Бургас и около местата, около общината, около музеите, около стадионите и така нататък. Не е нужно да има синя зона в Младост в ЖК Славейков, не е нужно да има синя зона в ЖК Братя Миладинови, който се намира в един доста далечен периметър от центъра и не виждам абсолютно никакъв смисъл всеки гражданин да трябва да си плаща синята зона, тъй като всеки от тези граждани, които аз говоря, те си плащат общинските данъци. И тези такси са абсолютно не са необходими за община Бургас, тъй като община Бургас има достатъчно приходи от други дейности. Друг е въпросът, че голяма част от тези приходи става въпрос за едни оговорки, едни рушвети, където оговорката е едни пари да се дадат за общината и друга част от тези пари да стигат до личните сметки на длъжностните лица, които са оговаряли тези сделки от името на общината. Така, следващата ни точка е, че ние ще се борим изцяло против джендър образованието в училищата в Бургас. Тъй като Министерството на образованието и просвета имат общинска служба, а общинският директор е служител към община Бургас, ние ще се борим против прокарването на каквито и да е джендър идеологии, на каквито и да е анкети, на каквито и да е въпросници в училищата в община Бургас. Не на отнеманията на деца в Бургас, не на социалните служби да работят против семейството. Социалните служби трябва да работят за интегриране на маргиналните общности. Искаме също, ще настояваме за децата в Бургас да изучават истинска история, да имат възможност за извънкласни часове, свободна подготовка по история, където да се преподава истинска история извън програмата на Министерството на образованието. Тъй като Министерството на образованието, програмата, с голяма част от тях сте запознати, че според Министерството на образованието няма отроско робство, Васил Левски бил някакъв си неважен, те въобще почти не го учат. Повечето от децата в момента са абсолютно осакатени от знания по история. И как тези хора да бъдат, тези деца да бъдат после патриоти и родолюбци, след като те не са запознати с нашата велика история. Велика, защото ние сме велик народ. Ще се борим с всички НПО-та, които до сега са били допускани в училищата в Бургас. И ще гласуваме против това, като ще разследваме всеки такъв сигнал и ще задаваме въпросите в Общинския съвет, за да дадат отговор отговорните лица, които са допуснали НПО-та в училищата в Бургас. Отново повтарям, че тук отново зависи
от служители, които работят към община Бургас, тъй като просветата има и общински отдел. Ред се управляват всички, почти всички училища и директори на училища в община Бургас. Така че това не зависи изцяло от Министерски съвет. Както казах, че първата ми задача е запазването на младите хора за Бургас и превръщането на град Бургас в град за свободна икономическа инициатива. Това е, приятели, които исках да ви кажа, тъй като многократно са ми задавани въпроси, защо се кандидатирам, какво искам да направя, гушката ли да си напълня, какво там било да стана част от тях. Ако исках да стана част от тях, щях да се кандидатирам като част от тях. Аз се кандидатирам като независим и съм решил да плувам срещу течението, защото да си плуваш по течението е много лесно. Ти не мислиш, просто ще получаваш заповеди по телефона и общо взето ще се превърнеш в една марионетка и една пионка. Аз съм решил да си имам кауза. Това е целта на моята кандидатура, защото ще кажа, че ми омръзна да се боря, да се бия с вятърни мелници извън системата, тъй като системата не може да бъде победена отвънка без оръжие. Без оръжие. Системата може да бъде победена отвънка само с оръжие, но аз съм против използването на оръжие, против създаването на такива ситуации, защото в такава международна сложна обстановка съм сигурен, че ще се създаде украински или сирийски сценарий, което е най-лошия вариант и Бойко ще ни се стори като детска игра. Това исках да ви кажа, приятели. Да живее България! Надявам се да ми подкрепите за изборите. И аз ще бъда вашия човек в системата. И мотото ми, както го казах, е да им разбием системата. Няма системата да продължава да ни убива. Да живее България и смърт за предателите!